Здравейте, хора! След... Мисля, че 9 месеца не сме се виждали. Да. И най-накрая снимам видео. Не очаквам. О, готински. Да се намаля малко играта. Нещо от сорт. Та. Най-накрая видео. Не очаквам. Стана. Та. Защо ме нямаш толкова много време? Защото ме мързиш да снимам. И второ, буквално забравих канала, че съществува. Да. Да, това. И деца пусках там някакви шортове. И не събираха гледания. Акшли поне нещо от сорта на 500 000 показване ще е много хубаво. Но не събираха и цяло спрях. Но сега се завърнах. И започвам да се едитвам видеята, като... Да се започвам да се едитвам видеята. Да. С кой броер да играя? Монстрофи. Моля. Окей. Сама поета. О, хокей. Аз не искам хокей. Окей. Ай стоя. Че смек нещо на за ним се играе. И... Мали 9 месеца не съм снимал. А преди колко редовен бях. Ще гледам вече да завръщам видеята. Но може би като едитвам няма да има всеки ден. Ето пък аз колко ще едитвам. Аутист. О, не. Добре, браво. Забрах, че в момента съм с... Опа, аз казах думата. С малко по-неинтелигентни хора. Или по-скоро... Тип маняк тип. Мазкаш сме. С ботове би трябвало в момента да играя. Направо ще стане видим. Аз чаках, че съм по-бърз. Да! Точно сега ще вкара, като се пуснах улта. Браво на моя. Той е най-лудия. Той е направо... Physic Gear 5. Да, силните. Не ми гледайте името. Моля ви се, не ми гледайте името. Бях малък. Така се кръстих. Тогава про беше... О май гад, good. Ама сега не. Той Дарил няма приятели. Подай де! Лакомия! И какво направи? Да, за името. Да, до името бях постигнали. Бях малък. Тогава беше про от всичко най-хубаво. Чай, как имам 2 кила, Тайм запвам Дариото. Нищо събота е. Бях малък и така се кръстих. И... Защо се събрахме селта? Бях малък, тъй се кръстих. А пък и сега. Няма да дам 60 джема с мине името. Никакъв шанс да дам 60 джема. Само епик не искам. Не, скин. Да. Бушет, аз съм по-хубав. Между другото, аз бях си купил скин на Байрон. Мислех да го дигам 25, но обърках с нещата. Май ще играем мек, че по-голям танк. И да кажа нещата, които не ме кефят в Brawl Stars, новите неща. Ранковете предсакаха ги, което беше супер голяма грешка. Добре, явно сме срещу ботове.
Което е супер голяма грешка, какъв беше проблема? 750 купи, 25 ранг, а сега 25 ранг. Моя какво прави смисъл? Как ще ставиш средата тайва? Че инсейн. И той вкара? Окей. Ива Про. Ей, не съм единствения. Айде! Не. Мале, моя аутист какво ще да направи? Опа, хорица. Добре, sorry. Преди ма беше... Между преди ми видя, беше ма как да кажа нещо. И мисля, че дори понякога имаше 1-2 минути, които аз нищо не казвам. Оле, дано се чувам, защото ако не се чувам, ще чупя нещо. Докато сега си говоря, който искам. Което, пак ще ле, за вас може да е нищо, ама за мен нещо. Мен беше супер критично. Мале, преди епизодите ми имам грешки. Примерно, вместо епизод съм писал епизод. В смисъл за... Просто хората, които са... Очита. Тай дома. Той не беше тук, той как му би? Ханк, мисля, че Ханк. Да, би трябвало Ханк да се кам. Ханк и... в тогат фляха рестатите ми се увличават и. Добре. Гол. Не. Добре. Добре. Чай, то колко се играе? До 3. I guess, окей. Това е... Добре. Ако влезе. Ти можеш ли да бъде нещо като автогол? Не, тя уби фана. Дано да се чувам. Ако не се чувам... За втори път да казвам. Колко пица взеха, бе? Така, колко вече имам? Вече имам 106. Аз се пазя за един легендари скин на... Да, Чарли. Майте иска. Да, Чарли. Друго, което нема кефи е трофито. Как ще прецакаш трофито, човек? Не, те как го прецакаха? Не, те не са го прецакали. Не са го прецакали. Аз просто имам аутизъм. 100 кредита. Да, скоро. То като клея май не е много скоро. Скоро е. Не е скоро. Скоро. Не. Скоро. Да, ще стигам флейм. Ако звучава по-странно, може би май съм болен. Май, да. И както казах, ще почва... Знаеш какво? Тук сгледам ботове спаваме. Някакъв този нокаут. 2-2. Каква мапа? Пайпър. Ако я намеря. Да, ако я намеря, ще хубаво. Намериха. Окей, това е. Скин нямам ли по-хубав? Разбира се, че нямам, без какво да имам. Така. Ама тук цяло, ако тръгна да се едитвам видеята, то някакво толкова да едитвам. Аз буквално говоря... Добре. Браво. Добър старт. Да, докъде бях стигнал. Ако тръгна да се едитвам видеята, не знам по смисъл какво да добавям и такива неща. Те го ще кажа, аз не мислям шот. Дори явно пак също някакви ботове. Така. Опа. Поко е най-добрият герой, де. Как ще го прецакаш? Бас си човека. Нищо, че може и да е бот. Тук аз сега се легавя. Не играя сериозно. Те оправиха гаджета на Пайпър, то вече сега като си го пуснеш, ги изстрелва, но не ги стънва, което е булшит. Че не сте го видяли. I guess това не сте го видяли. Можех да ги убия. Чко се нервише, ти умря втората секунда. Защо? Като тръгвам да снимам
Всичко се случва. Буквално всичко се случва. Няма да снимам. Всичко ще е тихо. Всичко ще е тихо, тихо, тихо. Аз ще почна. Всичко ще стане. В този канал какво не е ставало, като снимам. Тихо, че ще го убия. Не. Добре, да е по-трудно. И ще пустим на най-скил мапа. Не. Също. Тихо, че прецака всичко. Мъкня. О, ман, дела. Тихо, копа съм взел. Там. С кой да играем? Ай, заскрий малко. Окей. Тук си купих този Star Power, който не е толкова добър. Трябваше по-скоро той. Гатляман кой сама. Не. Няма се купя. Той какво представлява? Добре. В от Snapchat ли? Какой ти? Какой ти в Snapchat? Значи влизам. Нали, направих си го. И съм в някаква група. Каква е тая група? Дори не исках да влизам там. Дори не знам за кой стегли Snapchat. Като си пиша само с един човек. Бая смислено. Няма да лъжа. Ти ако беше влязъл. Ще откачам. Айде де, остана. Той е топ 1 Мортис, бе. Не, лаги, не. Шет, лаги. Не. Що е лаги? Писна ми. Значи... Не записвам. Всички ще ми звъннат, е. В смисъл, не че ми звънят, пращат ми съобщение, което е ужасно. И сега трябва... О, добре, ни води ми пак лагва, Сега хората ще кажат, нямаш пари да сплатиш интернет. Така е, то си го плащам, ама разбрахте смисъла. Предполагам. Добре. Без Мортис. Ти беше много тези Мортис, между другото. Окей. Та игра и спирам епизода и почвам да едитвам. И ще трябва да си купя един скин. За да имам тъмнел. Не стана. Защото моят чак какво прави? Моят чак седи назад. За какво му да ходи напред? Той го страх да мърда. Имах чувство. Обърках гачета просто. Гачет! Гачет! Ама спечелихме ботки. Какво да кажем? Пълни. Добре. Сега отивам купувам си един скин. Някакъв за 1000 там нещо. Ще видим. Да. За да имам тъмнел просто. Трябва ми. Така. Тук. Когато Item Shop се отваряше 500 години. Как ще пуснат очи скино? Как ще пуснат тия скинове от... аз нямам чимове. Ще аз си го взема. Нищо. Така, някой от тези скинове. Или от тези. Колко струва? Окей, успях да скриншотвам, добре. И хора, това ще е от епизода. Ще кажа, аз съм токсик, ама не, че твърде кринджови ми. Добре. Чао. И до следващия път. Ай.